То обича къде излезе, виж го, дай. То с камерата. Луда работа. Ей, тук трябва да дава чега, защото ще останем си. Чета, давайте, ще си останем тук иначе, ей! Червената Тойота, дай газ! Ей, там горе сериозно. То пишло бам се виж. Давай ти газва, ей! Дай му научи по газване. Искам да го фана, ама не мога да го фана отвън като обичам. Това е нормално, това че. Няма какво хоче да свалиш. Вчера това ще спре преди нас, ще видим. Ще видим. Ма няма много бавно се движим, много бавно. Няма инерция, виж. Той ние нямаме го види, какво мислиш, ще ви губи. Аз си казах да се дърпат. Искай го кажеш, бе. Защото червената бавно, ама минава, ли? Не, чакай, обратно. Това беше черната стоята, човек. Нямаш. Просто се обърна обратно. То пичи, внимай, не върти, бе. Ще минимум до толкова, няма. Сега ще идва малко, всичко да се... Ще обикува. Ето, два малко нека излъжа. Право ми и ба малко. Точно. Бутонковците минаха.